Коронавирусът продължава да вдъхновява кръстниците на животни в зоопарка в Бургас. След ламата Корона и муфлона Вирослав, новородените животни вече носят имена, свързани с надеждата. Докато ламата опака Корона се е скрила на топло, едноседмичният муфлон Вирослав не спира да препуска. Муфлончето се чувства прекрасно. Името, което му дадахме, беше във връзка с обстановката, която беше в страната. А иначе животното е перфектно. Ново поколение чакат почти всички животни в зоопарка. Холандската мини козичка, която миналата година имаше 3 бебета. Надявам се и тази година пак ще бъдат 3, защото коремчето е почти до земята. И това, което сме решили, е малко по-оптимистична нотка да внесем. Имената вече ще бъдат Вяра, Надежда и Любов. Един от последните обитатели на зоопарка е бяло кенгуру. Все още не е ясно дали е момче или момиче, защото не излиза от торбата на мама, но когато това стане, ще бъде кръстено Здравко или Здравка. Всички се радват на пролетното слънце. Най-щастливи изглеждат лемурите, които използват хубавото време, за да медитират. Моли, айди, била миличка. Макар и без посетители, в зоопарка се готвят с настроение за наближаващия Великден. Това са първите за сезона яйца. Първото яйце от голям черен африкански щраус. Едно от последните яйца за сезона е от птиците, които са до нас тук в момента. Щраусите е му. Друго интересно яйце, това е от гъските. Първото за сезона яйце. Доста е големичко така. Канадска гъска. Най-малко е яйцето на тукачките, но и най-здравото. За BTV новините от Бургас, Лора Стаматис.